Во име Господне, оке Господ яви се нам, благословен гради, во име Господне. Ние грешните и смирените усърдно да се притечем към Богородица и паднем пред нея в покаяние до обучената на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни. Обързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай рабите си празни, защото Тебе имаме за единствена надежда. Богородице, ние недостойните няма да спрем да говорим за Твоите сили, защото ако не бе престояла да се моли за нас, кой би ни избавил от толкова беди? Кой може да ни опази до сега свободни? Какви беди, премъдрост! Нека всички с внимание да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички. Ще се чете и Светото Евангелие според свети евангелиста и апостола Йоанна. В онова време възлезе Исус в Иерусалим. А в Иерусалим при общи порти се намира кафалня, по-еврейски наречена Витезда. Кой е човека, който е? Вие сте автора? Художника. Бог да ви благослови. За дълги и благодатни години. Как ви е първото име? Свети Константин, велики, нека да ви помага винаги във всичко това. Вие в Болярци сте направил това, нали? Слава на Бога, Бог да ви благослови. Слава на Бога. И в Китка също. Господи Боже Вседържителю, Боже на нашите отци, който някога в Стария Завет си заповядал да направят от дърво злато и шеф подобие на херовими и скинията на откровението, и сега не отхвърляш образите и подобията на Твоите свети угодници. Но приема, защото верните Твои раби, като гледат на тях, да прославят Тебе, които си ги... Давай. Само да не се наставя. Няма. Спокойно. Дръжте здраво, момчета, че моите деца не са малко. Ами някой по-малък пак се призаднила. Освещава се тази икона на свети Йоан Рилски, чрез поръсването с тази светена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца. Амин. Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас.